GPLBG е мястото за гейминг конфигурации, хардвер, периферия и лайфстайл продукти. Код PA5 за 5% отстъпка. Здравейте, здравейте! В новото видео в канала завършвам малко видата на тема спорт и футбол. Ако сте нови, не забравяйте да се абонирате. И нека съберем хиляда харесения, също така ви очаквам в коментарите с вашето мнение по днешната тема, която е много интересна и може да зароди много тежък спор и естествено предложение за следващата такава. Преди обаче да започнем, искам да ви кажа, че тази вечер в канала на Павката и Цака ще има гласуване за влизане в къщата на инфуенсерите. Искам пълен сапорт към Дидака Дидоди, така че тази вечер да сте там, мисля, че в 8 часа би трябвало да е живото предаване, да, май. Така че да сте там, да сте там, да го съпортнете, долу тиктокарите и кринжа, както и да е. Та да, фул сапорт за колегата Диоди. Та, преди да започнем, наистина, ви а, искам да, да напишете отдолу вашето мнение по темата и съвсем скоро ще направи темата за Левски, защото отскоро я проучвам. И ми е много интересно какво ще говорим в коментарите и какъв спорт тежък ще стане. Та Да, Левски ЦСКА, Окей, добре, изгледах матча не се шегувам, бях се подготвил с удоволствие да седна да го изгледам тоя матч, да е готино, да е някакво готино, интересно, дерби, футболно. Бате, то се оказа ниво, аре да не казвам В група, но ниво 15-я срещу 16-я в Б. Гледал съм такива матчове, наживо. Отскоро и не отскоро, да принцип си ходя и на мачове в Б група да съпортвам моят роден отбор Монтана последния път бях на Литекс Монтана, но ам, си викам сега, айде, днес ще гледаме А-група, не съм гледал доста време сериозен матч, така в А-група да се седна да, да гледам малко. Човече, това е... Това граничи с не знам с какво. Не знам, тия хора, професионални футболисти ли са, къде се подготвят, какво правят. Но примерно да пуснем един матч от серия Б или от, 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 Лига 3 в Англия, им чувство, че нивото на нашето първенство е по-низко и от конференциите в Англия, разбирате ли? По-низко от конференциите в Англия. Не мога да разбера как те два отбора не можаха да си ударят по един удар във вратата, да си подадат по четири поредни точни паса, разбирате ли? Аре, Лески играеше, там мъчеше се повече. Определено игра по-добре. Но наистина не мога да разбера как по дяволите това е възможно. Много, много ми е интересно да го разбера. И, естествено, очаквах, сядам такъв готов за матча, викам си, е са, публиката е пълен стадиона, ще има интересен матч, има голове, положения, борба, караница, като не се коно дерби както трябва да бъде. Това батко се оказа монотомен матч от сорта на, пак няма да се изказвам грозно с Б група, ама от средняци от Б група, с извинение. Това са ни двата отбора. И сега, знам, повечето от вас ще кажат, Перси, не може всеки път да играят добре, брат, гледам ги. И двата отбора. И те се като от време на време пускам някой мач да видим какво правят. Човек, той е, той не знам какво е, разбираш ли. И после се говори за Лодогорец. Аз също не съм фен на нещата, които случат покрай Лодогорец. Също съм на мнение, че е хубаво да имаме силен ЦСКА, силен а, Левски и така нататък. Но, пичове, с тази игра, аз не виждам смисъл защо тези отбори би трябвало да ходят в Европа да се борят за каквото и да било. Пак ще минеме едно кръгче, пак ако ни вършиш ще биеме втория кръг и ще ни изтумбат от трети там предварителни за, за плейофи. Така че, не знам, нивото на българския футбол вече до, какво ниво и какво дъно бие, то това го показва и националния, но този матч е много показателен, както хората обичат да казват, защото те за масата фенове в България, единствените два отбора, които съществуват в България са Левски и ЦСК и разбираш ли, а, а другите отбори са не съществуват за тях. Но наистина, говориме за български отбори. И още нещо по темата интересно. Аз съм безмълвен. Аз какво да кажа за тоя матч? Аз, аз, аз се опитвам да си извада от, от, ушите, разбираш и думи. Какво да кажа за тоя матч? Какво да говоря за него? Като игрово. Какво да коментирам? Ситуации или то няма? Той не съществува от една дуспа в края. Та, т, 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 така или е иначе, ще повдигна темата за българите, защото се говореше напоследък как а в един отбор имало трима, пък в ЦСКА нямало. Пичове, ще ми извинявате, кои българи да играят? Точно, че нещо не съм наясно. Кои точно българи да играят? Като читавите, наистина читави, са избегали по чужбина по някакви отбори. Дори да играят в Тайре Мартин Минчев печалата. Мартин Минчев беше, нали така? Манчев, Минчев, да. Спарта Прага, да не му объркам името, много минчевци, манчевци. Момчето си играе в Спарта Прага. Момчето си играе добър футбол. Вкарва, титуляре, какво да прави тука? имаме силен национален отбор, имаме силни клубни отбори. Първо трябва да имаме и готини юноши, нали така. имаме българи, които да играят. Както всеки обича се изказва, защо няма българи в този отбор? Трябва тия българи да, да могат да правят нещо, разбираш ли? Да могат да извършват някаква дейност на този терен. Защото, каквото и да си говориме, последните години всеки един от футболистите, които излезна, дори да, бе, дори Сподов, който е много, много добро ниво според мен за България, дори един Филип Кръстев се върнаха като пострани гащи в България, което какво означава? Или те са много слаби, или нивото пък на, да речем, айде на серия, айде на серия Б е твърде високо, което, ако трябва да съм 100% честен, не смятам, че е така и смятам, че би трябвало футболисти от този тип да могат да се налагат там и да играят. Защото, давам ви е едни елементарни примери. Вижте сърбите, вижте черногорците, вижте унгарците. Да, не са им най-силните първенствата, но вижте какво изкарват. И това рефлектира върху абсолютно всичко. Върху клубовете, реф, рефлектира върху националния отбор, рефлектира върху нивото на, а, на отборите в А-група. И като цяло на нивото на юношите в България. Защото, сега, по е си говориме, коя така да се каже, айде да не се изказвам пак грозно, но кой клуб изкара прилични таланти през последните години? Да ги сравняваме ли с сърбите? Да ги сравняваме ли с румънците, ако искате? А с грузинците? Какво ще кажат за грузинците? Така че, тази тема на разговор е много дълга и обширна и е много болезнена, защото когато няма, когато няма български футболисти, когато няма а, продукция, нивото на футболи не може да бъде вдигнато, което означава, че ние губме пари. Отборите не могат да се финансират нормално. А, а Кубовете, в които излизат в Европа, не могат да играят нормално. Трябва да се купуват чужденци. Трябва да се разчита на някакви скандални неща. Но никой няма да издаде чужденците за нашето първенство. При нас идват чужденци, от кои въже са брани. С извинение. Не казвам, че са слаби. Добри футболисти предполагам. Но вижте с сравнение сърбите. Вижте с сравнение с Турция дори. Ай, Турция много пара там се налива. Окей, супер. Обаче пак те имат добро ниво на футбол. От юношите, от футболистите, които излизат. Ние имаме ниво на футбол. Националният отбор и групата ни, а група, минусово, разбирате ли? Минусово имам чувство, че което е много жалко, защото аз искам да, детето ми да ходи на тия мачо, искам детето, детето, ми да тренира, искам да, да гледам футбол, да, да, да става нещо, да има някакъв, прогрес в това първенство. Обаче с Бако Боби и с а, там всичките корупционни схеми, които се случват в България, няма как да станат нещата. И не виждам как ще се оправят. Даже наскоро само искам да спомена нещо много важно, което много малко хора го коментират. Се срещнах с един от а, бившите ми там хора, треньори, треньор, той и треньори, собственик, спонсор на отбора, които играх в кръжните групи тук. Еми, пичове, е! човека ми каза, до 5 години вика, аз футбол не виждам как би съществувал от тия групи. Това е много важно да има такива групи. Футболът да е жив, Футболът не е само да взимат по 20 000 евра некви а, ту, а, тузамбийци и и да се купуват трансфери. Футбол е много важно съществува на тия нива, защото тези нива стартират много хора и мотивират много деца да се радват и да, да спортуват и да се развиват в футбол. Като цяло, като спорт. И ако изчезнат окръжните групи, където на моменти дори те не съществуват, да не говоря, преди години бяха окей, okay, но ако изчезнат тези групи, нещата в България няма да стигнат до никъде. Ако най-долните нива на футбол не съществуват, най-горните няма как да бъдат окей. Okay. Разбирате ли? Защото един футболист, защото ме е да се говоря така, защото един футболист, който се развива в... Ам, да речеме, ти си на 13, нали? Тренираш. Не е сигурно дали станеш футболист. Но пък има възможност да отидеш да играеш с по-опитни или бивши футболисти по тия групи. Мога да се мотивираш от тях. Мога да вземеш опит не само игрови, а и ментален, психически, физически, както искате. Той ви еде да съвет да видите, да видите, че покрай вас се играе в футбол, защото покрай нас се ходи на дискотечки и на кафенца по цел ден. Не се играе в футбол. Всичко друго, ама не е футбол. И когато това изчезне, ние няма къде да ходим вече. Ние сме до тука. Пишете ни бегали, отписвайте ни цялото първенство, целите дивизии и там всичко. Не може два-три отбора в България да, примерно, да са елитните, разбирате ли? ме ми е много тъжно. Дори един отбор като Монтана, еми, трудно е човек, трудно се... Стават нещата там, трудно се изкарат футболисти, трудно... А... Трудно те играчи да до някакво ниво, елементарно. Но те не са виновни за това нещо, поне по мое мнение. Те не са виновни за това нещо. Това е цяла една организирана структура. Как да работят тия клубове, как да изкарат ни футболисти. Това не е просто отиваш, тренираш, много си добър и излизаш. Това са подготовки, физически, психически, абсолютно всичко. То целият процес в нашата държава е много сбъркан. И айде да видим догорец, нали? Там има пари, наливат се треньори и така нататък. Да видим кой ще излезе от там. Кой? Ето, примерно, това момче Никола или е в Интер. Отидел си е там човека, еми там ще бъде, къде да бъде. Ама защо не е тука? а е там. Защо не е тук? Защо не е тук да го продаме сега за 15 милиона на Интер, примерно, на или да го продадеме на, на Карлари, или на Самдория? И тия 15 милиона идват в отбора, бе, пичове. Тия 15 милиона се завъртат, разбирате ли? Не могат Турция да изкарат Милинкович, Савич, Бранислав, Иванович, Илишич, а, Илишич не е от там, от Словакия. кой още да го каже, вече ми избегаха от главата всичките им играчите. Те са несъвместими с, с нашите стандарти. Разбирате ли? И това ме много ме дразни. Искам и аз в една нормална държава да отиде, Значи ние тук не можем да построим един стадион 15 години. Аз подкъде почнах от Левски и ЦСКА, докъде стигнах. Ей, боте в стадиона. Не казвам, че не е хубав. Хубав е. Ама, човек, каква е тази козирка? Знам, че проектът е такъв. Знам, до, много uh, видеа изгледах на това Филипов. А, и проекта му толкова пари има, толкова се дават. Са дали не говори истина, дали не, са не знам наистина, но а, б, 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 какво е тако изрекаве? 195 стадион 95 години с тия седалки ще се сипам пак от този дъжд и ветър, къде ще го бухари и ще го бие. Не знам какво кажем. Не знам наистина какво кажем. Аз от мача на ЦСКА Левски стигнах, до, тръгнах до къде стигнаха, мато това е показателно. Уж двата ни най-добри гранда, най-големите грандове с най-много фенове в България и те какво правят? Нищо. Нула. Не знам. Тъжно е положението, имайте го на предвид, футбола в България постепенно изчезва. Ако не се направят някакви промени, се надяваме, че Димитър Бербатов ще дойде, ще влезе в този футбол и ще направи нещо, се надяваме наистина. За юношите, за хората, които имат желание да спортуват тази игра, да спортуват този спорт. За бъдещето поколение, за да може ние примерно да отидем на матч и си кажеме, ей, ево, да мога, да, мога да паднахме в групите, а сме четвърти в Лига Европа или Шампионска Лига, поне има участие. Те ни сипват, бе. Ние сме на някакво минусово ниво, бе. Организационно, ментално, физически, всякво. И това е много гадно. Защото завиждам искрено на хората в Англия, които или където и да е било, бе, в Англия, само Испания, Германия, вижте какво става. Академии, путки, майни и така нататък. Отиваш си събота на неделя на Мачле, отиваш на Лига Европа, човек. Влизаш на стадиона, плащаш си билет, кефиш се. Нема. Нема. Положението е... Не питай никой. И е много, и, и е много, много, много тъжно. Знам, че маста хора не го осъзнават и не го виждат. Аз го виждам от години сам. Но е много, много сложно положението и много тъжно в България за тема футбол. И се видя и последния матч. Това не е нивото. Това не е нивото. Двата ни гранда, един е който се бори за титлата, нивото му е Б група, средна таблица. И като го фане Спарта, Прага или с тяла Букуреш или там, който е да бил отбор, уш на нашите възможности, което изобщо не е така. Те са много по-напред всеки един аспект. Като ни фане, и ни бият по 15 гола, бат, и после чуем, що няма и национално отбор, и що няма деца, които да играят. Ами, бате, и аз, ако съм, аз ако съм живял в тази държава 30 години, 40-50 години и виждам, че а, ние имаме от 5000 човека, двама изкарани в чужбина, да, да играят по някакви средняшки отбори, пак, пак, пак има някой, и ми, мой дете ще го пратим да тренира нека и друга ревата. Няма да е тук. Какво става? Губи държавата, губи футбол в България, губи. Хората, които сме ние губим, защото клубовете не получават нищо, никакви пари, нищо. Добре, че са казината да, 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 такуват, да издържат това първенство, защото искат да ги спират. Пичове, казината в България издържат футбола. Без тех, то футбол изчезва. Изчезва, разбирате ли? Бейте се изнерви, както и да е. Откъде почнах тази тема? Пишете вие в коментар вашето мнение по този въпрос, защото наистина положението е много, много, много тежко, пичове. И то не е само футбол, но всякак е тежко. Разбирате ли? Както и да е. Третия ме спортер в тази държава. Не мога само просто тия мизерия, кафета, кръчми и дискотеки. Както и да е. Чао. До следващия път.